Събрали са се. Значи, какво правим? Ядем тортата. Без вилица. Беше сигурен, нали? Синята ти мечта. Ей, изпълни се. Внимавай какво се пожелаваш. Деве, пил никъде, бракща. Няма. Няма. Тук сме лепи. Добре. И какво правим? Може би вие ми. И сега, значи, която двойка се изяде първа тортата, какво? Не. Без. Ръцете отзад. И значи какво казваме? Добре. Еми да, тримата е, трите двойки едете едновременно. И който първи не изяде? Ами пиеш! За първ път живота ще ти е. Добре. Три, пет, давайте. Ако за чинията. Бързо, бързо, бързо. Ти какво гледаш? На сватба на кума, после на сватба на кумата и после на Деница Иван. Така, вижте как ще направите графика, за да може всички тези приятни хора да се съберат, така като гледам, чудесен купон ви правя. Хубава ли беше тортата? Да. Ще ви отрежат още. Добра на койката. Ана, да не прекалява, чакай се. Още едно горчиво за бъдещите ни двойки. Да? А, сега. Чакай да преглътнат. Стой да преглътнат сега. Готови ли сте? Чакай, младоженица, чакай, уорки, не стой език, бе, навете. Хайде, стана ли горчивото вече? Ние ли? Всички? Горчиво! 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 Браво, браво, браво! Вече сладко, а? Сега може да се почистите, останалите може да си танцувате и ще видим после какво ще правим. Имам още няколко знания преди това за хубавите ни двойки, нещо не е.